А ние вече днес изядохме дървото така. На последното заседание на Министерски съвет дигаме пенсиите и ние от първия ден почнахме да дигаме пенсиите. Само си брои Станишев, че дигнал пенсии. А ние ги плащахме 4 години. И казва ГЕРБ изядоха фискалния резерв. Не изядоха ги българските пенсионери. 4 милиарда от фискалния резерв заминаха в увеличението на пенсиите.